Но всъщност преди това ще си сложа вода да заври, защото Ивайло хубаво го измисли с неговия кокосно, на мен бюджета не ми стигна. Аз обаче... Айде да покажи се. Аз обаче имам решение на този проблем и то е следното. Ще направя на Ерика от нейния любим чай, като ще го направя студен чай с сламка в готина чашка. Мисля, че ще е много доволна и затова няма да ми трябва абсолютно никакъв бюджет. Защо? Защото имаме филтриращата система на Аквафор, с която имам чиста и хубава вода по всяко време, напълно безплатно, без да си утежнявам бюджета. А сега ще ви разкажа и малко повече за нея, защото хора, откакто използваме вече, може би колко, 2-3 месеца, честно ви казвам, живота ми се промени, ама наистина ви го казвам това нещо. Аз съм голям любител на водата, усещам и вкуса, знаете, че за мен не мога да пия каква да е вода. Тази вода е просто най-вкусната вода за мен вече, дори вече като пия навън минерална вода, ми се наложи да си купя. Вече не ми харесва толкова много, защото вкуса на тази вода е прекрасен, защото е истински чиста вода. Няма котлен камък, няма вредни метали, кафето е по-вкусно, кафемашината не се прецаква. Въобще мога цял ден да ви говоря за тази филтрираща система. Освен това, другото ми нещо, което супер много ме дразнеше преди, е пластмасата, която непрекъснато се използва вкъщи. По този начин пластмаса няма. Просто забравихме за нея и Вайло, освен това, спря да мъкне всеки ден. Не всеки ден, а през 3 дена туби с вода. И нещо друго, спокойни сме за това какво пият децата. В смисъл, Ангел не пие вода, все още естествено. Скоро ще започнем да го захранваме и ще стане много важно това нещо. И когато знаем, че пият готина вода, чиста вода, филтрирана, обогатена, е доста по-приятно. Системата се инсталира много лесно. Това е едно от нещата, които ме питат, като имаме гости, защото вече направихме едно видео, в което разказваме. Тази вода е хита вкъщи, като имаме гости. Питат гости, дай сега да я пробвам тази вода, дай да я каква тази вода. И я пробват като някакви сомелиери, които отпил от водата. Да, усещам леко бургундско. Водата е ужасно вкусна. Ужасно вкусна, полезна, чиста, яка. Така че филтриращата система много лесно се монтира. Трябва само от време на време естествено се сменят филтрите. На 6 там месеца. На 6 месеца. Въобще наистина това е нещо, което с 2 ръце препоръчваме за семейства. Всеки Божий ден се ползва от нас. Всеки ден се ползва и това е инвестиция, която абсолютно си струва и изобщо не е толкова голяма всъщност. Инвестираш в удобството и здравето на семейството си. Даже бях почнал да сипвам на кучето, но Християн ми каза, че съм луд.